Укриването на свободната енергия от хората, всекидневното облитане на планетата от самолети, разпръскващи специални вещества, генератори за облъчване на големи територии, психотронни оръжия за масово поразяване. Хората трябва да бъдат контролирани, бедни и държани в страх. Десетки открития на учени и изследователи са скрити завинаги от очите на човечеството. Тесла, Айнщайн, Менделеев, Циолковски, техните знания остават заключени в бронирани сейфове. Йул Браун патентова своя газ и генератора за него през 1978 година. Откритието не е прието и до днес. В периода след 1930 година доктор Вилхелм Райх успява с помощта на модифициран Гайгеров брояч да регистрира наличието на ефирната жизнена енергия, която той нарекал оргон. Но неотдавна станаха известни шокиращи протоколи от заседания на тайни общества, огласени в авторитетни издания за свободна информация. Всички те твърдят за открит заговор срещу човечеството. Доктор Вилхелм Райх умира в един от най-строго охраняваните затвори, този в Люисбург, Пенсилвания. Откритието му са обект на изследване на почитатели и дори противници, включително в Мейн. Биоенерготерапията, телесно-ориентираната психоанализа, езотеричните школи, уфологията се опират на знанията за човека, света и космоса на доктор Райх. В книгата си «Смъртта на Христос» той пише, как в името на всемилостивия Бог позволихме да попаднем в капана на тази зловеща ситуация. Автори и следователи упорито твърдят, че книгите и трудовете на гениалния австриец са изгарени методично в САЩ, за да не станат достояние на човечеството.